изчакай. И Маргарита Маргаритова. Браво, Маги! Златен медал получава Мартин Боев. Заповядай. Чакай. Купата получава Мартин. Дигай купата. Фамилията ми звучи позната, вероятно, че от Барка. От Хартикис. И който е инструктор Деси Боева. Ей, знаете, браво да замисля Тодорова, ти в кое ниво се състезаваш? Минал си всичките нива. Ма ти нещо си като супергерой. Как не е точно? А на колко си години? На 11 класи? В 5 класи вече си минал всичките нива на менталната аритметика. И в училище как те гледат? Като супергерой. Как ти можеш да смяташ всичко на практика? Това си е, защото според мен се интересуват и даже ги е ясно, че ти можеш да смяташ всичко, а пък те не мислиш. Така е, сигурна съм и ти сега, като им занесеш още една купа, направо не знам. Ама виж, ти гитара да учат ментална аритметика. Пожелавам ти успех, браво, честито!